И какво става, хора? Вие с футболен живот, аз съм Ники. Аре, Янко, колко ще чакаме, брат? Аз съм Янко. Само преди да продължим с клипчето, искаме и двамата да ви се извиним искрено от сърце, че нямаше толкова време клипчета в нея. Само преди да продължим с клипът, искам да ви се извиним двамата искрено от сърце, сърдечно, че нямаше клипчета толкова дълго време, както бяхме обещали през зимната. Стига, брат, не мога. И така, приятели, само преди да продължим с клипчето, искаме и двамата да ви се извиним искрено, сърдечно от сърце, че нямаше клипове толкова дълго време. Както ви бяхме обещали, че през зимната ваканция ще има доста клипчета, че ще вдигнем много контента, но уви, това не се случи. Ето някъде тук, не знам къде, ще ви излезнат кадри от дрончето. Ще ви излезнат кадри колко сняг имаше в Трън, просто беше непосилно да снимаме клипове, но се връщаме с пълна мощност, с много повече клипчета, контент и много повече изненади. Да кажеш нещо? Не. Пах, ти умрела, брат. Къде си ти бутонки на тебе, бе? Бижутата, брат. Така, приятели, ето че най-накрая се случи. Нашият труд най-накрая се възнагради. Вече има плодове нашето дръвче от труда. А именно, нашият YouTube канал вече има партньорство с Bulls on Budget. Това е една страница в Instagram, която може да намерите долу в описанието, където има абсолютно всички чифтови бутонки, които си пожелаете на доста по-достъпна цена, както тези темпота, антиклок. Целта на тази страница е продават се бутонки на доста по-достъпни цени за хора, които не могат да си позволят бутонки от 500-600 лева. Все пак това е мечта на много деца. Лично на мене ми е било мечта да имам професионални бутонки. И каква по-хубава възможност от тази? От 500 лева да ги вземете на 250, примерно, или на 350. Можете да пишете налично на нашите приятели Bulls on Budget, които, пак казвам, може да намерите долу в описанието. Можете, примерно, който чифт го нямат, примерно нямат наличен чифт, пишете им налично, пишете си чифта, номер и ако хората успеят да ви ги намират ги, пишете си и оттам вече се разбирате за доставка едно друго и общо взето да. Най-накрая имаме партньори, Bulls on Budget, най-добрите бутонки, гарантираме с качество и нека продължаваме с клипчето. Здравейте, аз съм Илянчо Таксито. Аз съм Влячето Маначето и днескашното клипче ще се състои от 3 части. Дуспи, тута, чифалове. Трябваше да кажеш с отборите, бе, брат. Читам. И здравейте отново. Време да ви представим двата отбора. Те са именно... Капитана на един отбор е Николайката, капитанът на Лудогорец, юноши на 17 години, а другият капитан е Янко Трикракия. Да ги поздравим. Моля, аплодисменти за двата капитана. Време да ви представим и другите играчи, а те са именно... Вторият играч от отбора на Николай се казва Симеон Андреев Спрякор Махир. Моля, аплодисменти. А ето, че вторият играч и от отбора на Янко Трикракия ще бъде Димитър Ганев, по-познат като Гунди! Време да представим и звездите на отборите, а те са именно... Най-голямата сензация в отбора на Николай, Максим Минков, по-познат като Мечката! Третият футболист от отбора на Янко Трикракия ще бъде Джем Андонов! И на последно място, но не по важност, ще бъде вратарят на това клипче. Кристиан Иванов, котката! И нека да пожелавам късмети на двата отбора. Ай, чао! Колега, мисля, че е време да представим и първото предизвикателство. Първото предизвикателство е дуспички и ще бият Николай Николов и Димитър Ганев. Елате, момчета, да теглим чоп
Избери си. Ези или Тора? Изи. Това. То не остана. Ето, че се падна и Тора. Първи ще бъде Димитър Ганев. Довиждане. Може да поставите топката. Ще го смачкам. Дава закана към Християн Иванов. Димитър Ганев, каква засилка само. Ганев удари! Не прощава. Нямаше как да прости на Християн Иванов. Има още 4 опита. Отново се засилва със същата засилка. Димитър Ганев поглежда Християн Иванов в очите. Удар! Какъв гол! Още 3 опита остават на Димитър Ганев да се докаже. За сега 2 от 2. Удар! Какъв гол! Какъв гол на Димитър Ганев! Не спасаема! Ето, че котката с усмивка на лице, но го боли вътрешно. Димитър Ганев засилва се! Удар! 4 от 4! Какво прави? Не спасаеми! Не има шанс. Последен удар. 4 от 4. Удар! 5 от 5 Ганев! Какво прави? Какво прави Димитър Ганев? Наказва Християн Иванов. Християн Иванов, какво ще кажете за тези 5 доспи? Няма коментар, добре бяха. Може би Николайката ще го изде. И капитанът на първият отбор ще се нагърби с изпълнението на доспи. Сега ще го изям чизмито. Котарачето. Готов ли си? Готов ли си, моето момче? Удар! Удар! Николов не оцелява вратата! Това е. Първата точка може би ще бъде за отборът на Янко Трикракия. Втори удар. Удар! И отново това е греда! Драги зрители, това е греда! Какво се случва тук в мозъка на Николай Николов? Удар! Какъв гол само! Не спасаема. Ето, че котката с много широка усмивка. Нямате после моите другари. Четвърти удар за Николай Николов. Поглежда в очите котката за малко. Но това е гол. Нямаше как да се намеси по-добре явно Християн Иванов. Последен удар за Николай Николов. Засилва се удар и греда! Втора греда, драги зрители. Това е невъзможно, брат. Ето ги и момчетата от първото предизвикателство. Капитане, как се чувстваш след загубата? Честно казано не се чувствам никак, защото аз вярвам в моите момчета, на моят избор, който направих с Максим Минков, голмайстор на елитна U15, U16, U17, аз там съм сигурен, че ще спечелим. Но Махир Шерифов, певеца, мисля, че ще ме издъни на фалчетата, но аз вярвам силно в него, защото те са моите момчета и това, че загубихме една война, какво беше? Това, че загубихме една битка не означава, че войната е приключила. Хубави думи тук и да чуем и крайният отговор Господжия, супер слабо. от победителя. Аз бях сигурен, че ще губя. Въобще нямаше шанс, момчето. Не знам защо се прав. И това е. Започваме с второто предизвикателство. Време е да представим и състезателите за второто предизвикателство. Започваме именно с капитанът на единият отбор Янко Трикракият Войн. Какво спиране само тук? Ето идва и голмайсторът на Лудогорец Максим Минков. Спортсменска игра още преди да е започнало предизвикателството. И да започваме с второто предизвикателство. Начало на второто предизвикателство. Спиране. Какво спиране от Максим Минков? Удар! Аут. Първият неточен изстрел за Максим Минков. Има още 4. Малко лошо спиране на Максим Минков. Оглежда вратаря. Удар! Какъв гол! Не спасаем удар! Той ще го има за
в началото ще го сложим. Третя топка за Минков. Добро спиране този път. Удар. Какъв гол! Максим Минков не прощава на котката. Това е невероятно. Четвърто. С левия крак ще бие тук Максим Минков! Спасяване на Християн Иванов. Чуваме аплодисменти от публиката. Последното. Поема се. Тук удар! Какво спасяване на котката тук? Започва тук и капитанът на вторият отбор. Лош пас. Тук. Поемане. Удар на Янко аут. Втори пас. Страхотно овладяване. Удар на Янко! Какво спасяване на котката? Трети опит. Поема с гърди Янко. О, шит, мен. Удар става, бе, брат? Отново аут. Ето, че капитанът е доволен на първият отбор Николай Николов. Удар! Спасяване отново на котката! Ето, че вратарят днес е на ниво. Последен опит за Янко да вкара поне един гол удари отново! Аз го вкарам, бе, брат. Какво прави вратарят на днешното предизвикателство? Това са момчетата от второто предизвикателство. Да чуем няколко думи от Янко. Не трябваше, аз остана. Това е. Това са неговите думи и да започнем с Божинката. Максим Минков, Божинката. Аз опровергах моя капитан и сега се надявам Махир Певеца да спечели нашето предизвикателство и да... С нови обувки съм за Twitter, брат. Това е. Краят на това предизвикателство печели Максим Минков. Тук сме с момчетата от третото и последно предизвикателство. Да чуем, имате ли финални думи, преди да решите всичко. Бих казал, че на момчето ще му скъсам газета и това е. Класата ще покаже всичко. И това е да пристъпим към третото финално предизвикателство. Само да ви покажа как се прави. Ето, че вратаря иска да научи футболистите. Как, майко, как не се прави? Вие като Роберто Карлос в корема ми, бе. Ето, че поради недостиг на хора трябваше и коментатора да застане на стена. Първи удар за Джем Андонов. Удар и аут. Първи аут за Джем Андонов. Да. Аз по Джем не скачам, брат. Уредена работа. Аз не искам да скоча. Ето, че трябва да се дигнем леко на пръсти, да може да попречим. Майко. Удар и града! Какъв великолепен удар от... Добре. Джем. Аз за вторите няма съм на сега. Let's go! Ай, че косата ми стана като трите нозели по бера тук. Брат, котката изпусна топката, но тя не е вързана. Много е вързан! Ето, че човек само каквото си знае какво му е, само той си знае какво му е. Няма, котката си на поп. Мисля, че е четвърта. Yes! И през стената! Браво, Макси! Голям! Какъв гол през стената! Чакай, ни били пет, бе. Не, последна. Как последна? Да, последните Не мърдам за нищо на света. Да. Всяка да тъпка ще бягаме на една дясно. Ето, че Миков спаси положението! Кай си ли оголаш? Той иска да падне, мой брат. Той от външния му... Пусна. Ето, че Махир има поглед на Божен Бобър. Удар, спасаване. Ява малко тук. Събери, че котката му бута. Ела, виж как си бута топката, бе. Ето я, бе! Кой е това? На живота и смърт си играе тук. Така? Ето, че лицето на Махир е като на бъбнал Бобър в тръстика.
Удари, аут! Какъв аут? Виждам. Една вкара. Ти вкара. Една вкара. 3 от 3. Една града. Други час. Аре. Махир се засилва със сигурен поглед. Удари! Да, какво спасяване на котката? И какво? Намесване на котарака чизми! Котката. Браво, бе! Коте! Котле! Да. Ей! Няма. Ето, че е последен решаващ удар на бъбналия болар. Така е добре според мен. Така? Джеймс, слагаш глава, всичко, бе. Аз скачам. Това ще ми позволявам. Нали знаеш, като скачаш така надолу пръст? И това е! Точка за отборът на Янко Трикракия. И така, приятели, както видяхте в днескашното клипче, моят отбор загуби, брада разпечели. Нещо да кажеш? Удари Котьо. Но като цяло мен не ме интересува, защото моите момчета се стараха, даваха всичко от себе си. Предишно другия клип. Спокойно! Надяваме се клипчето да ви е харесало. Не забравяйте да последете нашите приятели Bulls on Budget, нашите партньори. Не забравяйте също така да ударите лайк на това клипче, да натиснете камбанката. Сви се, че закриеш едното момче. И ако ви харесва това, което правим, лайк, subscribe и до следващото клипче. Ай!